Братя, вчера пристигна в селото Меджибага из Пловдив, който поиска да затвори няколко души заедно с мене. Когато бях известен за вашето решение, станало оборишкото събрание, повиках няколко юнаци и след това, като се въоръжихме, отправихме се към Конака, където нападнахме и убихме Нюдюринът, заедно с няколко зъртии. Сега, когато ви пиша това писмо, знамето се развява пред Конака. Пушките гърмят, придружени от ека на черковните камбани, и юнаци се суват един други по улицата. Ако вие, братя, сте били истински патриоти и апостоли на свободата, то последвайте нашия пример и в Панагюрище. Да живее България! Смърт на султана! Хора, бе! Сбирайте се от към реката! Ще пукаме топчето! Чувате ли, бе, хора? Към реката! Те казаха да ги накараме хора. Сбирайте се от там реката! Идвайте! Да видите какво топче сме направили! Да не се плашат, че довлятнете чурлигата! А ръката им бъде! Чувате ли, бе, хора? Ще пукаме топчето! Ето ги! Идат! Идат!